Скъпи приятели, това е началото на следващата пътека. Малко съм изненадан, че тук един младеж ми иска 50 бати, за да стигна до там пеша. Но какво да направим? Тайландците гледат да изкарат някой лев от всяко нещо. Сега, доколкото разбрах, ходенето до следващия viewpoint е около 15 на минути пеша или около 5 минути с моторче. Аз реших да оставя моторетката и да отида пеша до там. Надявам се, че ще изпреваря отново тълпите, защото когато си тръгвах от предишния viewpoint, вече нагоре се качваха доста хора. Тук е доста стръмно, но бавно и полечка ще стигнем до крайната дестинация. Изкачихме стръмната пътечка. Ето и тук пише. Че достъпа до този viewpoint Cobra Stone се заплаща 50 бати на човек. Ето оттам, по тази пътечка надолу, може да се стигне с моторетка. Аз реших да трамбовам тук по калищата и коренищата, между камъните. Добре, че има парапет. В интерес на истината изглежда паянтъв, обаче е доста добре закрепен. Дори има изрязани стълбички. И ето, това е така наречения Cobra Stone. Cobra Stone. Има комари. Вече съм нахапан, а не съм си взел лосиона против тези гадини да се напръскам. Оставил съм го в квартирата. Нека си седи там. Да ме пази там от комари. Ето така. Ето така. Вижте какви гледки се откриват от тук. Вау! Вау! Тук малко трябва да се наведа. Ето това е.
Най-високата точка на Кобра Стоун. Ами това е то, скъпи приятели. Казваме довиждане на Кобра Стоун. Може би ще се опитам да се кача ето там, въпреки че ми се струва малко опасно, но ще се опитам да го направя и да ви покажа гледките от тази страна. Ето откъде трябва да се мине, за да се стигне до най-високата точка, която този пичага, който събира парите долу по 50-те бати. Ей, даже и столче е сложил. Хай! Ето този пичага. Той е построил цялото това скеле дървено. Тук. Обърнете внимание, че това всъщност, ето това тук, всъщност е живо дърво. Ето. И върху това живо дърво, то пичага е построил цялото това скеле. Погледнете. Невероятно е. Невероятно е. Ето. Върху това живо дърво. Ето. Но гледките са прекрасни. Ами, мисля, че с това мога да кажа чао на това прекрасно място. Между другото, ето там не се вижда много добре от тук. Е всъщност Ламай Бич, от другата страна на тази горичка. Ето там, в далечината, се вижда Нахай Бич. Аз живея оттатък тази планина. Ами, това е. До скоро!